хора, и това съм аз, както знаете, Митко Кирчев, както видяхте още от кога. Просто искам да стана телефона да се стои тук, да снимаме отново как се кара ховерборд и без крака. Може да седнете, може вече да седнете така или обърнете го така и вдигнете така и ето така вече. Сърте върху него. Ето така. Ако искате силно хора. Ей така. Ето така може. Аз се научих това. Оп. Виж само един трик, хора. И това беше всичко от мене, от Митко Кирчев, както знаете. Ей, вижте хора, един трик. Ще пана на низ. О, голем ще. Мимо затвори вратата. И хора, от това беше всичко от мен и до утре, хора. Чао!